Здравейте, прекрасни! В днешното видео искам да дам малко повече яснота за това как протичат менторските консултации с мен. Всъщност, голяма част от жените, които се свързват с мен по един или друг начин, било чрез Facebook, Instagram, имейл или подават своята заявка за менторска консултация в сайта ShopFitMama.bg. Те се свързват с мен по повод това, че искат да отслабнат и да постигнат някакви резултати на физическо ниво, но доста често жените, които искат това, искат да подобрят и психоемоционалното състояние, защото нашата психика е пряко свързана с това как се чувстваме, как изглеждаме. За това какво да очаквате, когато заявите своята менторска консултация. Вие идвате при мен, можем да направим консултацията на живо в град Девин, можем да я направим и онлайн, работя с страшно много хора, които не са само в България, а и в чужбина. Провеждаме консултациите чрез Zoom, Viber или по телефонът. Доста често момичетата остават доста изненадани, защото по време на менторската консултация ние не си говорим за хранене, а си говорим за любов. Любовта към себе си е в основата на всеки успех или провал. Когато сме забравили да обичаме себе си, да си обръщаме нужното внимание и грижа и да приоритизираме нашите чувства и емоции, тогава ние излизаме от нашите коловози. Тогава има опасност да натрупаме тези килограми, които следствие искаме да махнем. И точно тогава идва момента, в който се свързвате с мен. Така че това, за което основно си говорим по време на консултациите, е как да си дадем повече любов, как да намираме повече време за себе си, как да приоритизираме нас, как да поставим ясни граници между нас и хората около нас. Смятам, че това е много полезно и ценно начало на пътя на промяната. Защото не обичайки себе си, ние се обричаме на неуспех. Когато приоритизираме нас, тогава рязко намираме време да си приготвим храната, да отидем да спортуваме, да прочетем любима книга, да се мотивираме, като използваме различни афирмации, позитивни утвърждения, с които аз работя от години и за моите клиенти, за да постигаме наистина резултати, които са впечатляващи за тях, за околните и най-вече карат конкретния човек да се чувства добре в тялото си. Така че, ако все още се чудиш дали да започнеш промяната към по-доброто в теб, то не се колебай и я направи, защото всички идваме сами на този свят и сами се отиваме. Единственият човек, на който му пука за теб, си ти, ако решиш да е така. Аз съм насреща за всяка една от вас, която иска да започне промяната за себе си. Прегръщам ви и до скоро!